А вие О, спомняте ли си моментите, когато дядо, разбрахте, че ще ставате ето, баба ето го. и дядо? Да, тук. Го. Нашата гордост. <laughs> как да не си спомням? Оф, при мен беше изключително интересно. Не, не знам изобщо дали някога съм го разказвала. Аз бях на 38 години. Не, да, Така, да започна от там. Когато дъщеря ми забременява, бяхме на море. И тя си имаше гадже, отделна стая, аз с по-малката ми дъщеря в една друга стая. Прибираме се от морето и след една седмица телефона ми звъни, малката ми дъщеря ми казва Какво правиш, мамо? И аз казвам, тук съм някъде, много съм заета. И тя, права ли си или седнала? И аз казах, няма никакво значение, моля ти се, не ми губи времето. Не, питам те, права ли си или седнала? Искам да ти кажа нещо. И аз в този момент изтръпнах и, и казвам, по дяволите, нещо, нещо се случва, нали? И тя казва, питам те за трети път. И аз казвам, права съм. Добре, сега ще паднеш. Елица е, е бременна. Това беше съобщението, че, че, ще става баб. Аз така разбрах по този начин. И аз казах, какво? И тя ми затвори телефона. А, не мене ми го е казала, това е добре. Дъщеря ми всъщност се е притеснявала да ми го съобщи, накарала сестра си по-малката, нали, да ми го изстреля по този начин. Но, така. така че... Но, а, а ти сега си баба беше, шок, беше шок съвсем за кратко. Три? На три внучета да, съм баба. Грешката е моя. Аз да. съм една. Но... А, Но е радост, огромна. Да. Кажи ти 아이. как разбрах. Ами, то... аз, т.е. с аз изпомням, че а, в а, залата при мен правихме поредната Мис България и аз а, позакъснявам. Не, то беше репетиция, предишния ден, мисля, че беше. Какво беше, да, преди конкурса. И тогава ще се провеждаха Мис Българията. така, ама сериозно. И се. Обажда се дъщеря Ами ние сме с. Десо ще дойдеме в къщи и ще хапнем, ще те изчакаме. А, окей! Бе, пак ми се обажда жена ми, ти кога се прибираш? Викам, бе, идвам си след малко, си идвам. Ма защо? Викам, бе, десо и това. И бе, ни са вкъщи, чакат, да, чакате, да, чакаме да, да си дойдеш. Гледам аз нещо, дата, не, не, не. И ми мина през нещо, прибирам се и гледам кога странно е. дни седни, седни. И сак да седна, виждам ги така леко Подготвят, се подсмива. Да. И ме ми стана ясно. Обаче като ми казаха, щаш дядо и аз, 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 аз много се зарадвах. Между другото, съвсем скоро написах песен, трябва да я пусна а, за моето внуче, т.е. за внучето. Песен, която аз я написах, автор съм си, а, с текст и музика за песен за внучето. А -а -а. И така, че... Са, дали ще я записам в студио, аз си я написах, направих си, но ще я пратя с китарата така. Много приятничко звучи, пратиха една... Много няко, искам да я е, Помена че... баби, дядо си. И да. много, много приятничко звучи. Бих се да си я запиша така за удоволствие, не за нещо да я пускам някъде. Как се изграждат спортните навици? Питам те, защото има една сентенция в психологията, по-скоро като теза е заложена, че един навик се изгражда за 21 дни. Тоест, ако искаш ти да постигнеш нещо, трябва 21 дни да го правиш, за да се изгради то като навик и да се формира в теб. А с спорта как е? Спорта е като всеки друг навик. Тук ще те коригирам. 21 ден е абсолютното начало и не е достатъчно за да се интегрира. Трайно един навик в ежедневието ни. Това е само първата крачка. 21 дни всъщност са най-трудните дни, в които мозъкът и тялото се съпротивляват на всички нови промени. Но научните изследвания показват, че за да го интегрираме този навик постоянно в живота ни са необходими 9 седмици. А това е доста повече. Да. Почти два месеца. Да, 21 ден е просто най-трудната най най стъпка. Преодолея ли се на там, става малко по-лесно, но трябва да се продължи до 9-10 седмица, за да стане. В предварителния ни разговор, като се чухме, ти ми спомена, че се занимав... продължаваш да се занимаваш с медицина, но малко по-различен ъгъл. Занимаваш се с клинични проучвания. Разкажи ни малко повече за това. Uh. До сега никога, никога не съм говорил на тая тема, даже му мишлено съм избягвал, защото причините са много, няма да не влизам в подробности. Да, но но тук е, защото... е правилното място, може да. би, за първи път след толкова години, защото аз работя това нещо от а, повече 14 години. 14 години се занимавам в а, сферата на клиничните проучвания, където а, отговарям за глобални проекти, работата е изцяло на английски. Това са международни компании, големи по света, лидери в тази област. Отговарям за големи проекти на световно ниво и организацията, как се правят тези клинични проучвания. За това не се знае. Много хората не знаят. Много често ме попитат какво работиш. Децата вкъщи ме питат, ама Тати, ти на компютъра, нали? Какво правиш по цел ден? <laughs> Или се си в срещи по телефона? Какво толкова правиш? Но простичко казано за всички зрители и за всички хора, всяко едно лекарство преди да е излезне на пазара, трябва да мине този процес на лабораторни изследвания, след това на клинични проучвания, които се правят в а, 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 на болни пациенти, които имат нужда от това лекарство. Минават след това. Има и други фази на safety follow-up. Така че отговарям за много сериозни проекти на глобално ниво. В момента а, това, което мога да споделя, е работа в, за, за, за шизофрения. Да, това Лекарство е. Лекарства за шизофрения. И ще, ще успеем ли да намерим лек за това заболяване? За него много малко се говори, между другото. Някак си избягват тази тема и лекари, и ние като общество, но то наистина е проблем. Да, да не само шизофренията, но като цяло заболяванията в психиатрията аз имам на която е в Швеция и може би за това Швеция ми е много често я споменавам, но там когато а, ходих, а, независимо, че доста хора са болни, подхода на всички хора останали към тези хора е, че все едно те са а, като всички останали. В смисъл, със своето си заболяване, а, психично заболяване и, сам, а, и самата държава прави прекалено много неща за приобщаване на тях към, към а, обществото там. А, даже моята, моята роднина, тя също има заболяване. А, едната сутрин каза много ми, уморена съм, а, не можах да отида да си взема лекарствата. И аз докато се обръщам свън на звънеца, дойде човек, който донесе лекарствата в къща, защото тя не може да отиде. А, бях изумен, че има такава организация. А тук при нас дори е да го кажеш това. А, тук първо условията са много различни. А, хората а, не се приобщени към, към останалата група а, на работещите. А, трудно е. Наистина е много трудно. Лекарство не знам дали ще се намери, но поне а, медицината търси варианти да да подобри качеството на живот. Няма как да не те а, попитам. А, ти сама споменай училище. Вече трета година сме в пандемия. А, бяхте присъствено, после онлайн, пак присъствено. Как ти се отрази на теб а, цялата тази ситуация? Ами, в общи линии в началото, когато таман започна всичко, се чувствах много гадно. Защото, нали, не може да виждам приятелите ми, плюс на всичкото отгоре бях и седми клас и ми представяха, нали, външни оценявания. И ученето тогава ми беше много важно. И в началото, нали, ми беше гадно, но после, всъщност, се чувствах добре. Защото по този начин седейки вкъщи, нали, онлайн. всъщност имах повече време за себе си и намерих себе си по, нали, по-задълбочено. и прекарвам повече време с близките си хора, защото в забързаното ежедневие няма как а, толкова много време да прекараме заедно. А, и да. А успяваше ли през това време, докато беше онлайн в къщи, да се подготвиш наистина качествено, защото а, аз също имам дъщеря малко по-малко от теб, а, която е седми клас и се готви също за изпити и много често виждам, че тя си е изключила камерата, а, нали спряла е звука, не знам доколко успяваш да научиш в това време. Ами, в общи линии училището ми, понеже уча в Софийската математическа гимназия, и. А, Още да, е един талант. <сък> <сък> да, и ние там а, много бързо се ориентира всичко. И в общи линии, на следващия ден, който, когато започна де-факто пандемията, а, тогава веднага ни ориентираха и ни казаха по я, платформа ще учим и така нататък. При нас, в общи линии. Искаш, не искаш, трябва да учиш, защото а, изпитванията са ни с камери, и трябва да си пускаме микрофоните, нали, и всеки час гледат в общи линии да сме си, както сме си присъствено, нали, да няма много разлика между присъствено и онлайн. Сега, естествено, зависи и от човека дали ще наблегне на ученето или няма да набляга на ученето, но аз лично се старая наистина много и си уча, както си уча и присъствено. Със съвременните методи на диагностиката прави ли се нещо по въпроса, за да може да се промени и то да стане по-бързо и някак по-адекватно? Да, така е. Ам, все пак трябва да започна какъв, каква е да. ситуацията в момента, както казахме, нали, това е клиничното изследване, това е и е анамнезата, историята на заболяването. И още на това ниво идват допълнителни методи, които ни подкрепят, като ултразвуковата диагностика. От изключително значение, в днешно време апаратите са с много добра, висока разделителна способност, техниката е много добра, и специалистите са обучени така, че може още на този етап едно съмнение или да. Поради тази причина да имаме съмнение, че става въпрос за ендометриоза, за ендометриозни огнища, за лези, които се виждат на ултразвука. Също ядрено-магнитен резонанс може да ни подкрепи. От една страна да подкрепи нашето съмнение, от друга страна да плануваме най-добре диагностична или терапевтична интервенция. Тъй като за момента единствения начин или тъй наречения златен стандарт за доказване, директно доказване на ендометриозата, това е лапароскопията. Минимална инвазивна оперативна интервенция, с която с камера се оглеждат органите в малкия таз и се преценява ситуацията. Виждат се эм, огнищата, тъй наречените ендометриозни огнища. От една страна се взима проба, хистологична и се доказва заболяването хистологично, а от друга страна тази процедура служи и като терапевтична процедура, за да се отстранят тези огнища. Но идеята е да се намери един много по-прост, много по-лесен, достъпен начин, иновативен и да съвременен за да като скрининг метод с който фактически да се избегне тази инвазивна процедура и ам, доста така специалисти и изследователи на световно ниво работят. Аз мога да споделя за мой опит в Швейцария, работя заедно с една компания, с една фирма стартъп, а, които се занимават с този проблем от доста време и идеята е да се намери един молекулярен маркер и заедно с изкуствен интелект да се комбинира така, че метода да използва този маркер като скринингов параметр и да се избегне инвазивната лапароскопия в тъкан, която е близо до ендометриалната или, или, или тъкан, която потенциално носи. Ам, Заложбата на, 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 на развитие на ендометриоза да се из, извлече този маркер и по този начин още на ниво самото клинично изследване, още тогава да се приложи като скринингов метод. И резултатите са много обнадеждаващи. Смята се, в момента течат клинични проучвания и ще течат и се смята, че до 2024 година ще има възможност. Да, да ще ще да. Да Въпросът ми въпрос, доколко да. колко време да. можем да очакваме, защото така, като ви слушам, наистина. Този метод е и доста щадящ за самата пациентка. Абсолютно е така, доста е щадя пациентката от една страна, от друга страна, спестява много разходи на здравната система. Това трябва да се Което отбележи. Много важно. много важно е, тъй като една оперативна интервенция носи със себе си изключително високи интензивни разходи, докато този скринингов метод първо е много лесен, би бил много лесен за приложение, след това избягва това натоварване на системата и много по-бързо се стига или се потвърждава нашото съмнение за ендометриози. И до 2024 година се надяваме да имаме един продукт, който ще може като скринингов метод да се приложи. Аз ще се включа лично във втората част на това изследване, когато пряко с пациентите вече го прилагаме и излизаме с резултати. Какви са новостите, които предлага вашия център, нещо иновативно, което е по-различно от другите места? Да, към момента от началото на годината ние изключително се гордеем с нашия нов ядрено-магнитен резонанс, който е наистина последно поколение. За него характерното, това, което е нали, по-специфичното и кое го прави по-привлекателен, именно са няколко нещата, едно от които е широкият отвор той е подходящ за хора с, да кажем, наднормено тегло. Също така, той е с граден изкуствен интелект, който а, съкръщава времето на изследване. Представете си, ако примерно се прави едно изследване за 20 минути на глава, а, този изкуствен интелект го съкръщава до 7 минути както и нивото на шума, съответно при даденото изследване. Знаете, че ядрено-магнитния резонанс и изследванията с него – те нямат лъчения, те не са а, нали, подложени, пациента не е подложен на а, облъчване, но именно този шум, който представете си както минавате покрай улица и да кажем някой мотоциклет много силно минава при вас, е този шум е намален и вече се чува едно съвсем леко някъде в далечината минаващо превозно средство, нали, за да направим сравнение Нали, кое е по-доброто като в момента като шум. Също така качеството на образа. Изкуственият интелект Донижава до минимум безкомпромисното качество на образа, така че да не е възможно по никакъв начин да бъде допусната човешка грешка и невидяно, да кажем, образно, образен обект, който да а, не бъде отчетен или регистриран от а, самия рентгенолог, който а, прави разчитането на изследването. Апарата само лавя в момента, в който има нещо, което. Не, да не, кажем, okay. не е, да кажем, не добре, да, и веднага си сигнализира за тази зона да бъде а, повече наблегнато на нея и съответно разгледано. Може ли да дадем някаква дефиниция за взаимоотношенията? Защото ние говорим за взаимоотношения, взаимоотношения между родители и деца, между мъж и жена, между две жени или двама мъже или каквото и да било. Но, да. Разбираме ли всъщност кое е в основата на взаимоотношението? Ами те са различни. Единствените взаимоотношения, които се отличават, са тези с родителите, защото те са ни като треньори и те са като съставащите части от нас. Преди години в старите теории се твърдеше, че ние сме 50% баща си, 50% майка си, само че аз вярвам, че когато се включи свободната воля, ние сме една трета себе си, една трета майка си, една трета баща си. Много терапевтични методи се опитват да лекуват майката и бащата в нас. Ние не можем да ги лекуваме, дори не може да ги променим, може само да ги видим и да ги интегрираме. В моят метод аз вярвам, че частта. Себе си трябва да бъде дигната на 90%, а на майката и бащата да бъдат оставени 5%. Ние не можем да ги махнем, те трябва да са там. Те са ни някаква опора за земния живот, за родвата принадлежност, за представата ни, за хора. Ние имаме нужда от тези представи. Това е идеалният вариант според мен. Дори да бъде 50% себе си, 25% бащата, 25% майката или в друго съотношение, пак е окей. Okay. Казвам себе си, за да се върна към въпроса. Хората не разбират, че и сега не го разбират в ситуациите, които се случват, че ам, ние живеем в а, наистина в енергиен план в моноспектакъл. Ние живеем само в нашият моноспектакъл и виждаме само това, което можем да видим от там нататък всички взаимоотношения, които имаме с хората отвън, са проекция на това, което се случва в нас, на връзката с себе си. Ако ние се мразим, смятаме се за лоши, смятаме се за изневеряващи и така нататък, м- ние това ще видим в обратния свят. Като това смятане много често е подсъзнателно, то не е съзнателно. А, ще издам една малка тайна, аз преди да се срещам човек с мен, му изпращам въпросник. Те сега ще знаят какво попълват, но няма значение. В този въпросник има 50 различни въпроса за 50 различни сфери от живота и хората смятат, че отговарят за тези сфери. Те всъщност описват себе си. Защото а когато има въпрос каква е майка ти според теб, това е само според теб. Майка ти според баба ти не е същата, майка ти според баща ти не е същата. Това е единственото нещо, което ти виждаш майка ти защото по това си приличате. Тоест, ти не може да я видиш като по друг начин. Всъщност всичко, което описваме, описва самите нас. Други изследвания, освен биохимичния скрининг, какво е хубаво жената да прави през този период на бременността и кога? За да протече бременността без проблем, Но ние трябва да се опитаме да да профилактираме всички възможни фактори, които биха попречили на това безпроблемно протичане. Съответно, трябва да имаме представа за вътрешната среда в жената. Това са кръвни изследвания, които са кръвните показатели, показатели на кръвосъсирване. Някои хормонални изследвания особено са важни щитовидната жлеза да работи нормално по време на бременността. Някои нива на витамини също така, защото и микроелементи, защото имаме изключително често срещаме дефицити и ние трябва да ги заместваме. А, има една особеност, че с конвенционалните препарати, които са така наречените поливитамини и мултивитамини за бременни, те са направени за здрави жени. Ако Жената има конкретен дефицит, ние трябва да го заместваме конкретно и затова трябва да ги търсим, тези дефицити, за да можем да ги заместим и да осигурим по-безпроблемно протичане на бременността.